Лаптопи и таблети в подкрепа на семейства и деца, които нямат достъп до новите технологии, са осигурени от община Тунджа и от дарители. С това започна срещата в сградата на общината. Помощ от община Тунджа за осигуряване на равен достъп до образование за всички тунджански деца, особено в тези условия, в които всички работим и живеем, а именно това неприсъствено обучение на децата ни в нашите училища. И понеже не всички, за съжаление, имат възможности вкъщи да работят с такива електронни устройства, а пък и, както разбираме, не се очертава учебната година да завърши присъствено, тези лаптопи и таблети ще бъдат изключително необходими за нашите деца и от тук нататък, за да завършат успешно учебната година. И така, общината осигурява 150 лаптопа и 23 таблета за семейства на деца от селата, включени в състава и които нямат в дома си достъп до интернет. Директорите на учебни заведения ще обезпечат от своя страна ваучери за интернет за тези семейства. По този начин общината и учебните заведения с обединени усилия гарантират равен достъп до образование за всяко дете от общинската образователна инфраструктура в тази извънредна ситуация. Преносим компютър и таблети за три деца в едно семейство от село Овчи Кладенец предоставя адвокат Марина Ангелова от Ямболската адвокатска колегия. С оглед ситуацията, в която се намираме и с невъзможността на децата да могат пълноценно да участват в учебния процес, сме направили необходимото да осигурим тяхната възможност, тъй като аз действително ги виждам днес за първи път, но това, което чух от момичетата, всъщност става въпрос за едни много будни и много интелигентни деца, на които просто им е необходимо малко, за да могат да имат действително равен старт или поне да са на равно ниво с останалите деца. И да наваксате всички уроци, които в този момент сте пропуснали. Заповядай. Със здраве да ги ползваш. Пет проекта, които обхващат цялата общинска образователна мрежа, както и детските градини в общината, ще се реализират в следващите две години. Финансирането чрез местна инициативна група Тунджа по оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж е в общ размер над 960 000 лева. В тези пет договора разпределяме практически 960 000 лева, почти милион, в които са включени всички учебни и детски заведения. Господин Георгиев, кмета на общината, току-що подписа договора на най-голяма стойност, почти 400 000, който е с обхват всички детски градини на територията на общината. И директорите на учебни заведения подписват договорите за финансиране на проектите в тези 4 проекта на училищата в Веселиново, Тенево, Скалица и Дражево. Като партньори остават, са включени всъщност останалите 6 учебни заведения, така че тази схема практически обхваща цялата общинска образователна инфраструктура. Проектите на училищата в Веселиново, Тенево, Скалица и Дражево, в които партньори са и останалите 6 учебни заведения в общината, са насочени към обновяване на материално-техническата база, работа с родителите, кариерното ориентиране на децата и професионалното образование, към съхраняването на традициите и изкуствата. Идеята е и моята надежда е, че всичко това ще допринесе за издигане авторитета на нашите училища, на учениците, чрез дейностите, които са заложени в рамките на 2 години, за да бъде учебният процес на едно по-високо ниво, с много интерактивни възможности, нови, както много и възможности, в които те ще имат и да играят, но в същото време да учат. Има възможност и за обогатяване на материалната база и за така обогатяване на обучението
по професията шлосер, която имаме при нас. Основно училище Христо Ботев, село Ботево, и основно училище Свети Свети Кирил и Методий, село Бояджик. Като този проект със самото си наименование с надежда за бъдеще, достатъчно красноречиво предполагам така говори, че всъщност ние правим една инвестиция в бъдещето, в образованието на нашите деца. И основните акценти, към които сме се насочили в дейностите, това са осигуряване на обща и допълнителна подкрепа в лицето на едни нови специалисти, логопеди, ресурсни учители, включително и медиатори, които да подпомагат интеграцията и мотивацията на учениците в процеса. Освен това, сме се насочили към едно така значително подобряване на материалната база в посока професионално образование в един нов интерактивен кабинет, който ще обзаведем, както и една доста така, да кажа, привлекателна учебна среда за учениците с едни кътове за ученическо междучасие, лятно училище също, хоби клуб на ученика предвиждаме и нещо, което неминуемо, без което не може, това е работата с родителите, защото те са един много важен фактор в мотивацията на учениците за образование. В тази посока сме предвидили мобилно училище за родители, което означава, че ние в тези 14 села, от които обучаваме ученици, предвиждаме и едни такива отделни събития, родителски срещи, които нарекохме мобилно училище за родители. Кои са акцентите, на които заложихме в нашия проект? На първо място това е работата с родителската общност, която е изключително важна, както казаха и колегите, особено сега в ситуацията на извънредно положение. Родителите активно, нали, се включват в подпомагането на подготовката на децата си. Искаме да продължим, да задълбочим тази дейност. Предвидили сме инициативи, в които участват всички членове на училищната общност, на училищните общности, родители, учители, ученици. Един от акцентите е развитието на материално-техническата база по отношение на така наречените STEM направления, а именно създаване на реална и виртуална читалня, в която децата ще имат много по-голям досег с книгата, както в нейния хартиен вариант, така и в съвременния електронен вариант, електронните четци, нова техника също и за кабинетите по природни науки, с което искаме да подтикнем, да завишим интереса на учениците към тези учебни предмети, към тези специалности. Решихме, че е много важно да запознаем учениците с икономическите предприятия на територията на община Тунж. Затова кариерното ориентиране е една много важна част от този проект, а именно да запознаем децата с посещения за това каква професия биха могли да изберат за бъдеще, за да могат успешно да се реализират. Проектното предложение е пъстра палитра иновации за приобщаване на община Тунджа на стойност 390 000 лева ще се осъществява с детските градини от общината. Предвиждат се наистина пъстра палитра от дейности като създаване на Общински център за иновации и детско развитие, информационни дни, пленери, пейнтбол на село, както и провеждане на Общинска детска асамблея в лесопарк Бакаджик. Общината ни, цялата местна общност, представители на неправителствени организации на бизнеса разчитат изключително много на реализацията на стратегията за местно развитие чрез МИК Тунджа. И миналия път казах и сега ще повторя. МИК Тунджа в предния програмен период беше една от най-добре работещите местни инициативни групи в България. Убеден съм, че и сега ще е така, защото навлизаме в решителната фаза на работа в този програмен период. Ето сега проекти на стойност почти 1 милион, преди около 20 дни по другата оперативна програма за още почти толкова. Очакваме общинските проекти по мярката 7-2, които са отново на също такава приблизителна стойност
над 800 000 общински и инфраструктурни проекти. На различни етапи са реализацията на проекти на бизнеса, на нашите неправителствени организации и аз с удовлетворение тук мога да кажа, като кмет на общината, която разбира се е най-големия гарант за нормалната работа на МиГ Тунджа, че и в този програмен период нашата местна инициативна група работи много добре и плода на този труд, изразен в успешната реализация на тези проекти, ще го видим в следващите две години и малко повече от две години, които са последните години, за да се приключи този програмен период. Това по същество е най-голямата стойност на един проект, тогава, когато носи освен удовлетворение и допълнително развитие, особено на децата. Но тук, освен общината, която наистина хвърли много усилия в подготовката на този проект и още повече ще хвърли в неговата реализация, трябва да ви кажа, че нашите училища, всички 10 общински училища, бяха изключително на нивото на ангажиментите и разработиха 4 изключително стойностни, прагматични проекти, които имат всичкия потенциал да бъдат ефективни, ефикасни и да дадат висока добавена стойност на развитието на образованието в нашата община. В програмата на община Тунджа за подобряване на образователната инфраструктура през следващите месеци